Чакай, Катенце. Виждаш ли пик? Какво става? Става. Тук, виж. Нямаш колко да пием. Видя ли какво фана? Да. Видях какво хвана. Тя сега всички ще ги пробва. Дай ще ги пита дали са вкусни. Аз сега ще го хвърля на земята. Опа. Вкусен ли е диска мишка? Не, се заигра май с диска. Мишка, други неща, но също. Диск седи за компютъра. Актриса, певица. Той се осъди обаче. Не, виж как се търси. Не е за поземята. Здравейте, гледате с Даниел Църков, след като днес семейството от Мировене направи дадоха пресконференция и заявиха, че искат оставките на министъра на външните работи Цветан Цветанов. Тичом, напред-назад, тичом. Колко дълго трябва да тичом? Докато изядеш цялата питка. Тичом. Айде, и аз само нещо чакай да спра това.